Всеки път си казваш, защо все аз ще страдам? Защо все на мен се случват тези лоши неща? Ще ти кажа, този, който е добър, който има добра душа и сърце, винаги в живота му ще има трудности, болка, сълзи и предателство. Човек, който обича, който има сърце винаги в живота му, ще се намери някой, който да му вреди и да го нарани. Но повярвай ми, рано или късно всичко се връща. Тези, които са те предали, наранили и изоставили, ще им се върне стократно. Колелото се върти. Днес плачеш, утре се смееш. Но запомни, не се промени заради хора, които не заслужават дори да знаят името ти. Каквото и да направи за теб, каквото и да си направил, те винаги няма да бъдат доволни от теб. Винаги ще говорят лошо против теб. Просто продължи напред, усмихни се и запомни, че животът винаги се отплаща на добрите.